Най-важното нещо, което си пожелаваме, оценката аз, като председател на Асоциацията на банките, оценката на качеството на активите и стрес-тестовете да не се превърнат в най-важното събитие на 2016 година. Това, ако така сме се настроили да се случва, е много, много неприятно и много опасно. Нека оценката на качеството на активите се остане занимание на Централната банка в взаимодействие с Европейската комисия на търговските банки. Има нещо много по-важно от оценката на качеството на активите. Много по-важно. Оценката на качеството на активите се възприема като някаква магия, която ще бъде използвана и веднъж завинаги ще се въдвори справедливост в банковия бизнес и банковата практика. Нищо подобно. Имайте предвид, че оценката на качеството на активите страда от един огромен недостатък. И той в България се засилва и се увеличава заради спецификата на нашата среда. Оценката на качеството на активите се стара да е обективна, но вътре в нея има стотици допускания. И тези допускания в една или друга степен са субективни. Особено там, в среда, където няма обективни измерители, където няма статистика за всеки важен елемент. Трябва да се направят допускания. И в мъничките допускания на пръв поглед, които правиш тук и там, можеш да произведеш плюс-минус стотици или даже милиони, даже милиарди разлика. Гигантска разлика в крайния резултат от това как ще калиброваш, как ще настроиш тази методология. Щом една и съща методология, в зависимост от това как се калиброва, може да даде съвсем различни резултати, и това го виждаме не само в България, това се случи на практика на много места, големият въпрос изобщо не е в оценката на качеството на активите. Големият въпрос в резултат на тази оценка е, дори даже не и доверието, защото ако нямаше доверие в банковия сектор, нямаше да се чуем какво да правим с новите депозити, които заливат банки. Много по-важен елемент са две неща. Първо, ако в банковия сектора ние няма как да не приемем, че това се е случвало, в миналите няколко години е допуснато да се вършат или да се разпространят практики, които не са от така наречения тип добро банкиране или не са разумно банкиране, те трябва да се изчистят. И второ, оценката на качеството на активите да завърши заедно с стрес-тестовете през август. Изглежда август никога няма да бъде спокоен. Така свикнахме вече толкова години наред. Винаги за август имаме някакво преживяване. Дано това да е изключение тази година. Но свършваме през август или през септември. И после до година пак ли ще правим оценка на качеството на активите, по-до година пак оценка на качеството на активите, за да заменим дефицита на държавна администрация. Това не се прави така. Аз съм бил банковия надзор. Ако искаш да имаш стабилна банкова система, трябва да има перманентен, настойчив, силен, уверен и подкрепен от политиците банков надзор.